Здравейте, ми любимче гитарista. Купих си такова за телефона. Преди имах. Но сега нямам. Защото всички знаем, че смених телефона. iPhone 15. От Android. И си купих такова. Ако чуете какво е това... Това е едно такова, където се закача на телефона и такова. Сега трябва да проучвам. Между другото пише. Тук е някакви инструкции. Но на мен не ми трябва. За първи път отварям такова. Предното им беше подарък. Така че за първ път Го отварям. Това не знам доколко ще е кратко. Но важното е, че е снимал нещо. това не знам кога... това клипче не знам кога ще бъде качено, понеже това е доста... Това клипче не знам кога ще бъде качено, поради проста причина, че снимам две клипчета за видео и ще трябва да обработвам две клипчета. Това е много сложна работа, като за мен. Сега това как да го отворя? Не знам как да го отворя. Ако пробвам всеки един ъгъл, дали стане? Успях някакси. Какво? Или само съм го угадал? Ето. Справям се. Май справих. Току-що май справих. Току-що май справих. Ето. Справям се. Така, току-що справих. Гледате ли? Как го намачках? И той има лепка. Той има лепка. Която... Няма лепка му сега. Да, но ето така изглежда. Не ме съдете, че е черно. Протекторът ми е черен. И той се слага... Е така се залепа на телефона. И може е така, и така, и така, и така, и така, и така. Това клипче ще го обработвам много повече от другото, защото другото правих някакви кадри, където да мога да слагам някакви обработки, но сега това е изобщо някакви кадри. Да мога да слагам обработки. Обаче това е малко като кристал, но всички знам, че не е кристал. От Пепко за колко? Мисля, че за 2,50. Или за 2 лева. Да, за 2 лева, не за 2,50. Много му дадох. Но това гледам как Се щупи на първия ден. Просто на първия ден се щупи. Хе-хе. И за фъсфазито, което говорих в миналото ми клипче, или това ще кача първо. Миналото клипче ще кача първо, защото това има добро възнание. Фъсфазито ще ви го покажа на това клипче. Wait a minute. Да, забравих да ви кажа даже откъде от Пепко. Сега ще говоря за мен си. Просто не знам. Не бях качал толкова много време, поради проста причина, че мързи. И освен, че ме мързи, няма повярвате. Барабани, моля. Забани така, че... Това ще е кринч сцена. Няма да го изрежам. За да ме яд. Защото ме мързеше и си бях наумил, че ще качвам всеки ден. Качих 2 клипчета. И толкова можеше да ме издържи. Вижте, то може и така. Може и на другата страна. Това го открих сега. Аз съм ви в склада, така вземихме. Ето кога е iPhone 15-ката. И в ръцете ми държа фъзито. Не знам защо пръсках огледалото. Майко мила, пръсках огледалото. Така, опръскано огледало. Това Не ни прави впечатление. Ето го това. И сега ще го залепя. Ето го отлепям. Отлепяме. Няма този път да е със зъби. То почти ми издържа.
Добре. Good. Знам по-точно как трябва да го залепим. Ето така ще снимам да виждате опръсканото огледало. One Minute. Please, 1 minute. Дали го залепих на криво? Нямам идея. Нямам идея. Но ето го. И мисля, че още не е готово за огъване и ще мога да си подпирам телефона професионално. Още не път да си слухам, че това е iPhone 15, освен ако не съм забрал. Разбира се, че не съм. И да, фъзито, което не ви показвам нарочно коя марка е. Ето го. Това е фъззи. Обикновено фъззи. И това е хора от мен. Това е. Какво ще искате? Довиждане. Да, чао. Чао. Какво правите тук?